Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 82-а вечер, антиправителствени протести в София. Демонстрацията започна в 19 часа на площад Независимост. След като блокираха движението по булеварда Цар Освободител, протестиращите се отправиха на традиционното си шествие до Орлов мост. Демонстрантите поискаха отново оставката на правителството, главния прокурор, предсрочни избори и Велико народно събрание. Без инциденти и напрежение преминаха демонстрациите. Енергопро започва да спира поетапно електрозахранването на обекти на водните дружества в Шумен и Добрич за 2 часа. Няма да бъдат засегнати водозащитните съоръжения. От български ВИК холдинг поеха ангажимент миналата седмица да покрият задълженията на дружествата на стойност над 10 милиона лева до края на месеца. В противен случай от утре периодът на прекъсване на тока на сгради на водоснабдителните дружества ще се удължи. 216 са новите случаи с коронавирус у нас, при направени 3302 PCR теста през последното денонощие. Това е около 6,5 на 100 от общия брой изследвани, сочат данните на един информационен портал. В болници остават общо 780 пациенти, от тях 42 в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 11 души, а 163 са се възстановили от коронавируса. Броят на жертвите на COVID-19 по света надхвърли 1 милион души, като почти половината жертви на заразата са в САЩ, Бразилия и Индия. Според експерти е възможно броят на починалите от коронавирус да е по-голям от официално обявение. Носителите на заразата вече са над 33 милиона души, излекували са се повече от 23 милиона. Заради значителния ръст на заболели, редица държави затягат мерките за борба с разпространението на коронавирусната инфекция. Нидерландия препоръча на гражданите си да носят маски в закрити пространства. Обмисля се забрана за пътуване от и за големите градове в страната – Амстердам, Ротердам, Хага. Великобритания ще решава дали да не постави под карантина почти цяла Северна Англия, включително и Лондон. От Световната здравна организация обявиха, че в следващата половин година 133 държави с нисък и среден доход ще получат 120 милиона бързи теста за COVID-19. Щастлив съм да обявя, че благодарение на споразумение между Световната здравна организация и нейни партньори, значително количество бързи тестове, 120 милиона, ще бъдат предоставени на държави с ниски и средни доходи. Тези тестове показват достоверни резултати за около 15 до 30 минути. Съветът за сигурност на ООН ще обсъди ситуацията в Нагорни Карабах. По информация на източници от организацията, искането е депозирано от няколко държави, сред които Великобритания, Германия и Франция. Сраженията между Азербайджан и Армения в района на анклава на Горни Карабах продължиха и вчера. Територията е международно призната като част от Азербайджан, но е контролирана от етнически арменци. И Тбилиси, и Баку се обвиняват взаимно в ескалация на напрежението. Има информация за жертви, включително и цивилни, и от двете страни на конфликта. Турция призова Армения да прекрати окупацията на Нагорни Карабах. Москва прикани двете страни незабавно да прекратят огъня. Американският щат Калифорния остава в плен на огнената стихия. Най-сериозно е положението в северните части на щата. Там пламъците са обхванали огромни площи. Застрашени са световно известни лузя в Напа и Сонома. Близо 50 000 души имат нареждане за евакуация. Няма данни за пострадали, но са изпепелени стотици жилищни постройки. Обстановката се усложнява от силния вятър и от пепелта, останала от предишни пожари. С стихията в най-засегнатите райони се борят повече от 1000 пожарникари. От въздуха им помагат хеликоптери и самолети. За последните няколко дни територията, обхваната от пожари в Калифорния, е нараснала 4 пъти. И накрая за някои ограничения по пътищата в страната. При 57-я километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас има ремонт на асфалтовата настилка и трафикът ще се осъществява в изпреварващата лента. Отново на магистрала Тракия движението до 55-я километър се осъществява с повишено внимание поради полагане на пътна маркировка. Срокът е до 2 октомври. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Днес с Павлета Терзийска. Павлета, доста
шумно беше тази нощ. Грамотевични бури имаше над София. Какво ще бъде времето днес? Не само грамотевични бури, но и превалявания в страната. През изминалата нощ те бяха на повече места и така по-интензивни. Днес обаче продължава да вали. Отново на много места ще има превалявания. В планинските райони, по-скоро по най-високите върхове на Рило и Пирин, ще превалява и сняг, но подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес в страната се очакват превалявания от дъжд. Вятърът ще се ориентира от запад-северо-запад. С него ще нахлува хладен въздух и температурите тази сутрин са между 11 и 16 градуса. През деня вятърът ще се усили до умерен в Дунавската равнина и западната част на Горно-Тракийската низина ще бъде временно и силен. А температурите в днешния следобед ще са между 19 и 24 градуса, малко по-високи в югоизточните райони, както и по морския бряг. Там облачността ще е променлива и на места ще има краткотрайни валежи. В отделни райони ще са придружени и от грамотевици. Ще духа слаб до умерен вятър. По-плътни ще са облаците над планините и там в повечето райони ще превалява дъжд, а по най-високите върхове на Рила и Пирин и слаб сняг. Ще духа умерен до силен западен вятър. Температурите ще се понижат и в курортите ще е от 9 до към 19 градуса. На много места на Балканите днес ще има краткотрайни, временно интензивни валежи от дъжд. По-значителни ще са в северната половина на Румъния, както и на места в Южна Сърбия и в Албания. Облачно и дъждовно ще бъде времето и в Западна Европа, ще превалява и в страните от Централна Европа, както и на Скандинавския полуостров. Предимно слънчево, с времени увеличение на облачността ще бъде над Пиренейския полуостров, а също над Европейска Русия и Финландия. У нас в средата на седмицата времето ще бъде ветровито и сравнително хладно, но само на отделни места са възможни слаби превалявания. В четвъртък вятърът постепенно ще отслабне, а облачността ще намалее. И така до края на седмицата ще бъде предимно слънчево, ще започне и бързо затопляне и през почивните дни температурите ще достигат на места до 30 градуса. Такава е прогнозата за времето. Сега отново към Хриси и всичко по-важно от вчерашния ден.